Когато сте във висок ремонт, тогава вече сте в позиция на атака и тук имате ръце. Имате ръце, които могат да чуват. Ното. Триъгълник. Примерно. Сега поправим. Висък, маунт. Позиция си взимам. Тия ръце чакам нещо той да направи с тях. За да мога, как се качвам нагоре. Хващам върх главата и отивам нагоре. Вижте. Тук. Трябва ми една от ръцете. Бутам тая ръка, вижте, с гърдите. Той не може да я махне вече от тук. Контролираме и хващам хубаво през кит. По този начин. Бъркам, ако няма място, малко ще пусна, за да влезне вътре другата ръка. Хубаво главата, тера се нагоре, бутам тая ръка. Хващаме, бъркам, хващам си моята ръка.